Изборният процес завършва с персонифицирането на всяко място за народен представител. След като партиите получат регистрация за изборите в Централната избирателна комисия, те подават там списъците на своите кандидат-депутати. За всеки от избирателните райони партиите представят отделни списъци. Кандидатите в тях са подредени според приоритетите на партиите, които ги издигат. Избирателите нямат контрол върху състава на тези списъци. Партиите имат право да впишат един и същи кандидат в 2 избирателни района, като поредното му място в тези 2 списъка може да е различно, а районите дори не трябва да са географски близо един до друг. Да се върнем обаче на подреждането. То е важно, защото то определя реда на заемане на депутатските места за тази партия в този район. Партиите предоставят на избирателите, ако желаят, но не задължително, да изразят едно предпочитание измежду предложените кандидати. Именно това става с отбелязването на преференция. За илюстрация да вземем район, например, с 4 места за народни представители. В лявата част на екрана е пример на бюлетина за подобен район с 4 мандата. В лявата част на бюлетината е списъка на партиите, кандидатстващи за представителство в Народното събрание. За да се различават по-добре номерата на партиите от номерата на преференциите за представители, партиите ползват номера между 1 и 100 и са изписани в квадратче, а опционалните преференции ползват номерация от 100 нагоре. Например, първият кандидат в списъка на всяка партия е с номер 101, вторият с 102 и така нататък. Ето списъците с кандидати на 4 партии. Когато гласоподавателят избере една от тях, номерата в кръгчетата се отнасят само до кандидатите от тази партия. След като гласовете за всяка партия в района са преброени, се преброяват и преференциите в тях. Да речем, че за тази партия са гласували 45 000 избиратели в района. След преброяването на бюлетините се вижда, че за първия кандидат няма нито една преференция. Явно любимецът на партийните лидери не е любимец на хората в района. За кандидат 2 са отбелязани 2423 преференции или 5,38% от вота за партията. За кандидат 3 са отбелязани 3965 преференции или 8,8% от вота. За четвъртия кандидат са отбелязани 8763 преференции или 19,47% от вота за партията. Сега се правят 2 списъка. Списък А е първи поред. В него се преместват и се вписват поред на спечелените преференции онези кандидати, които са получили повече от 7% от общия вод за партията в района. В нашия пример това са кандидат 4, кандидат 3 и кандидат 2 не минава тази 7% бариера и не минава в списък А. Така останалите, по реда по който са подредени от партиите, съставляват списък Б. Сега изписваме първо кандидатите от списък А, следвани от кандидатите от списък Б. Ето това е окончателният кандидатски списък за партията в този район. След процедурата по разпределение на броя на мандатите за партиите във всеки район, която обяснихме в предишната презентация, линк към нея горе вдясно, се минава и към окончателното персонализиране на депутатските места. Да речем, че в нашия пример тази партия е спечелила 3 от 4 мандата. Вземаме окончателния списък, който получихме след отчитането на преференциите, отделяме първите 3 кандидати и виждаме кои са народните представители от тази партия в този район. Така се получава и окончателният списък с представители в Народното събрание. Вероятно забелязахте някои парадокси. Първо, кандидат 2 в листата на партията получи повече лични предпочитания от любимеца на партийните кадровици. Но не го задмина в списъка. Това е именно заради наложената 7% бариера.
партиите в парламента си гласуваха тази 7% бариера, за да не позволяват твърде лесно избирателите да решават кого предпочитат. После, нека видим този кандидат едновременно от София и Пловдив. И в двата случая районите са с много мандати. Ако една партия вземе поне 3 мандата в двата района, е почти невъзможно такъв кандидат от двата района да остане извън парламента, особено ако и в двата е водач на партийната листа, а е и допълнително предпазен от 7% бариера. Това е редовен прием, който партиите ползват, за да осигурят максимален шанс на личности, които партиите считат за важни. Избирателите нямат никакъв контрол върху него, а партиите могат да вкарат в парламента хора, за които избирателите не биха гласували директно. Трето, ако партията реши, че ще запише някой от листата в този район като депутат от друг район, където същия кандидат се е класирал, то името му се изважда от списъка и всички след него се качват с едно място нагоре. Преференцията реално си е загубила смисъла. Все повече хора са на мнение, че преференциите имат по-скоро за цел да създадат илюзия, че гласоподавателите избират личности или пренареждат листата, докато всъщност всичко остава под контрола на партиите.